Ами то стана вече следобед, трябва да тръгват шараници. Какво, чин дjelче ще опричерва в това, в дървото? Отиди напред и дигай нагоре, бе. Дигай догоре, дигай, още, а така. Дигай нагоре, нагоре го дигай. Плавно, внимателно. Той е така пред тебе, бе, Гергия, какво гледаш ти, бе? Чакай сега, тук до брега спокойно. Тъй си застанали двамата. Как да ти го вкара в кепа, като си застанал тъй? Бе, кой излезе, че стои? Ела пред малкия. Де, Кико, остави го малко, нека се умаре, бе. Гергия, застани пред него, бе, тъй някак да ти го вкара в кепа. Иде нагоре.